Ще научиме четене, нали? Малко да сричаме. Ага. Ти можеш ли да четеш гладко? Четеш гладко, ма сричаш. Абе, а ти знаеш ли аз защо не ходим на кино? А? Не, аз мога да четем, бате, ама те много бързо крият буквите. И докато го прочетем и те го скрият. А, ти не можеш да почнеш, а? Значи ти си по-тъп от мене, бе. Значи Василов си е по-умно от Якимова. А? Напреднал съм. Дайте запишем в моето училище. Да станеш умен. Май, къдрав си, обавен си, ама да станеш и малко умен, да. Професор, же. Да не ставаш лекторат там. Какво си казва? Ректор бе, ректорат. Дей, Джимия, затварям, че брат ми ме снима сами, нека. Дей, че ме снима. Айде, бате, айде. Ще видим, айде. Абе, що снимаш?